Арсеник – отровата, която е от съществено значение за полупроводниковата индустрия. Здравейте, любители на инженерството! Замислили ли сте се някога как един от най-известните отрови в историята може едновременно да бъде основен стълб на технологията, която използваме всеки ден? Арсеникът, име, което навява мистерия и опасност, крие в себе си една завладяваща двойственост. Той е химичен елемент с мрачно минало, но блестящо бъдеще, особено в сърцето на нашите електронни устройства. Но в крайна сметка, какво точно е арсеникът и как той стана толкова незаменим за съвременния свят? И тук мисля, че си струва да направим едно разграничение. Защото всъщност химичният елемент се нарича арсен, а отровата се нарича арсеник. Но каква е разликата между двете? Арсенът, представен с символа AS и с атомен номер 33, не е типичен метал, нито не метал. Той принадлежи към специална категория елементи, известни като полуметали или металоиди. Това означава, че той има междинни характеристики и може да се държи понякога като метал, а понякога като неметал, в зависимост от условията. Тази двусмислена природа е точно това, което го прави толкова многостранен и в същото време толкова опасен. Представете си химически хамелеон, способен да променя свойствата си, за да се адаптира към различни ситуации. Това е добра аналогия за арсена. Арсеникът обикновено се отнася до съединенията на арсена, като арсеновия триоксид, историческия крал на отровите. Той е токсичен за хората, причинява сериозни увреждания, но също така се използва индустриално и исторически в медицината. В обобщение, арсенът е чистият химичен елемент, металоид с сивкав външен вид и химични свойства. Крехък, срещащ се в почвата, водата и минералите. А арсеникът е терминът, използван за обозначаване на неорганичните или органичните съединения на този елемент, като неорганичните, арсенити и арсенати, са изключително отровни. Но кои са свойствата, които правят арсена толкова уникален и полезен? Както казах, в елементарната си форма арсенът е твърд, крехък, обикновено сив, сребрист, който може да сублимира. Тоест, преминава директно от твърдо в газообразно състояние при нагряване, без да се разтопява. Той реагира с други елементи, образувайки широка гама от съединения, някои от които са изключително токсични, докато други са изненадващо стабилни и полезни. Неговата способност да образува ковалентни връзки с други елементи е от решаващо значение за приложенията му, особено в електрониката, където прецизният контрол върху преноса на електрони е от ключово значение. Но как един елемент с толкова зловеща репутация стана известен на човечеството и се превърна в част от човешката история? Историята на арсена е дълга и пълна с обрати. Познат още от древността, неговите съединения са били използвани от гърците и римляните, главно като пигменти и, за съжаление, като отрова. В продължение на векове арсенът е бил тихото оръжие, трудно за откриване и смъртоносно, дори в малки дози. Откриването му като чист химичен елемент се приписва на Алберт Велики през 8 век, въпреки че неговата елементарна природа е била напълно разбрана много по-късно. Тази дълга история на употреба и злоупотреба е оформила общественото възприятие за арсена, но не е попречила на науката да открие неговия потенциал. Но като толкова силна отрова, той намери своя път към най-напредналите индустрии на нашето време. Промяната за арсена настъпи с напредъка на науката за материалите и електрониката. Далеч от това да бъде само отрова, арсенът се оказа жизнено важен компонент в различни индустриални приложения. Исторически той е бил използван в пестициди и хербициди, но тези приложения са прекратени или строго регулирани поради неговата токсичност. Въпреки това, именно в индустрията на полупроводниците арсенът наистина блести, показвайки напълно различна страна от своята химична същност. И каква е тайната зад неговото значение в полупроводниците? Арсенът е ключовата съставка на съединение, наречено галиев арсенит или ГААС.
Докато силицият доминира в по-голямата част от индустрията на полупроводниците, ГААС предлага предимства в определени приложения. Представете си, че силицият е надежден и икономичен автомобил за всекидневието, докато ГААС е високопроизводителен спортен автомобил, създаден за високи скорости и специфични задачи. ГААС е съставен полупроводник, образуван чрез комбиниране на галий и арсен, и неговите електронни свойства са по-добри от тези на силиция в няколко ключови аспекта. Но защо галиевият арсенит е толкова по-добър в някои области? И защо арсенът е толкова важен? ГААС позволява на електроните да се движат много по-бързо, отколкото в силиция, което го прави идеален за устройства, работещи на високи честоти, като тези в безжични комуникационни системи, радари и сателити. Освен това, за разлика от силиция, ГААС е полупроводник с директна забранена зона, което означава, че може ефективно да излъчва светлина. Това свойство е от съществено значение за производството на лазери, светодиоди и високоефективни слънчеви клетки. Помислете как скоростта на 5G интернет или яснотата на разговорите по оптични линии зависят от компоненти, които обработват сигнали с невероятни скорости. Много често галиевият арсенит стои зад тази висока производителност. И така, защо арсенът е толкова незаменим за съвременната индустрия, въпреки своята токсичност? Отговорът се крие в уникалната му способност да придава тези електронни и оптични свойства на галиевия арсенит. Без арсен не бихме имали същата възможност да изграждаме високочестотни устройства и ефективни излъчватели на светлина, които задвижват телекомуникационните технологии, високоскоростният интернет, сателитните навигационни системи и дори най-усъвършенстваните соларни панели. То е съставката, която позволява на електрониката да надхвърли границите на силиция, отваряйки врати за иновации, които оформят нашия свързан свят. Но ако е толкова полезен, как се справяме с неговата присъща токсичност? Токсичността на арсена е сериозен проблем, особено в неговите неорганични форми, известни като арсеник, които са най-опасни за човешкото здраве. Излагането може да причини редица проблеми, от кожни раздразнения до рак и увреждания на жизнено важни органи. Въпреки това, е от съществено значение да се разбере, че в полупроводниковата индустрия с арсена не се борави небрежно. Той се включва в стабилни съединения като ГААС и се обработва в силно контролирана среда с предпазно оборудване и строги протоколи за безопасност. Това е като да работиш с високо напрежение. Опасно е, ако не се спазват правилата, но е напълно безопасно с правилните предпазни мерки. Фирмите, които използват арсен в производството на полупроводници, инвестират сериозно в системи за вентилация, капсулиране на процесите, постоянно наблюдение на въздуха и безопасно изхвърляне на отпадъци. Целта е да се сведе до минимум всеки риск от излагане за работниците и за околната среда. Той е ясен пример за това как инженерството и химията работят заедно, за да укротят опасен елемент и да го превърнат в ценен ресурс, винаги поставяйки безопасността на първо място. Природата е пълна с двойствености, където това, което е опасно в един контекст, може да бъде изключително полезно в друг, стига да бъде разбрано и с него да се борави с уважение и разум. Ако сте стигнали до тук и ви е харесало видеото, абонирайте се, ако още не сте, харесайте и активирайте камбанката за известия. А ако смятате, че нашето съдържание е интересно, помислете да станете член, за да ни помогнете да продължим да създаваме съдържание тук в платформата и да бъдете споменати в нашите видеа. А ако сте стигнали до тук, ви каня да разгледате курсовете, които препоръчваме. Затова насочете телефона си към QR кода, който е тук на екрана, или кликнете на линка в описанието за нашите курсове. В него ще намерите курсове по Excel, триизмерно моделиране, AutoCAD, ораторско майсторство и много други. И това са курсове, подбрани от нас тук в канала, за които можем да гарантираме тяхното качество. А за вас, които искате да започнете своето онлайн присъствие, да започнете да записвате видеа за социалните мрежи,
В този QR код тук сме подбрали оборудването, което използваме в нашите студия. А ти знаеш ли за тези свойства на арсена и какви други опасни вещества може би чакат да бъдат представени? Ако се интересуваш да научиш повече за курсовете, напиши в коментарите, защото искам да разбера. И не забравяй да оставиш своя лайк. Така ще покажеш, че искаш да гледаш още и да разшириш знанията си. Също така се абонирай за канала и разгледай известията си. Ако искаш да ни подкрепиш, остави лайк, абонирай се за канала, активирай камбанката и помисли дали да не станеш член на канала. Това е всичко за днес, любители на инженерството. Голям поздрав и ще се видим в следващото видео.